България има ли красиви градове? Има, да. Може ли посочите такива? Ми, Пловдив, Стара Загора, Бургас, Варна. Кое ви харесва в тях? Ми, в Пловдив ми харесва, защото е много чисто. Има хубави магазинчета, бе, всичко е хубаво. А ви защото България си е много готино. Плевен, Русе, Варна. Отличителни черти нещо? Историята им. Архитектура, хора? За хората не мога да ви кажа. Виж, за архитектурата Плевен има да покажа. Русе още повече. Велико Търново на първо място. А защо? Плевен, историческо минало много богато. Самите градове са вече много хубаво оформени, така че заслужават да бъдат посетени. И да им се възхищаваме. Еми, Велико Търново, Троян, Трявна, Копривщица. А защо тези имена? Еми, те са запазили своята автентичност. Ловеч мисля, че единия, Благоевград другия. А защо тях ги посочвате? Еми, защото са по-устроени. София. А защо София? Защото ми е родния град. Варна е красив град. Пловдив също, Хасково. Кое ви харесва в тези градове? Първото, че са чисти. С какво го сравнявате? За София не мога да се каже, че е чист град. Като се огледате и ще разберете. Пловдив е един хубав град. София с малко усилия може също да стане такъв. Какви усилия трябва да се направят? Еми, като си има предвид, че постоянно се увеличава населението на столицата, вече над 2 милиона, значи трябва да се увеличат и грижите за самата нея. Имам предвид организация на движение, буклуци и така нататък. Кое ви харесва в Пловдив? Ами Пловдив е малко по-спокоен град и така, понеже съм учил там. Въздухът е друг в Пловдив. Ами София най-вече. С кого ви харесва София? Ами по принцип с маловете, дискотеките, нощния живот най-вече. Това мислите, че липсва в останалата част на България? Ами, в някои градове да, но иначе не. А други предимства, другите градове нямат ли, като изключим? Планини, морето особено, Варна и Бургас определено.